Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Аз съм доктор Мехмед Мехмед, новият кмет на община Ветово. На 42 години съм, зъболекар по професия. От 2003 година работя като зъболекар на територията на община Ветово. Женен съм, имам 3 прекрасни момчета. 6 етноса има на територията на община Ветово, така че може да се каже, че ние сме пакет от етноси, които дълги години съжителстват добре, без да има някакви проблеми между тях. Община Ветово по статистика е 12 500, ако не се лъжа. Реално живеят около 7000 жители. Основното препитание на територията на община Ветово, мога да кажа, че е земеделие. Има няколко земеделски кооперации. Имаме и едно предприятие голямо. Има няколко шивашки фирми и, за съжаление, следващият голям работодател се явява общината, което за мен не е нормално, и ще направя всичко възможно да променя това, като привлечем повече инвеститори, които да осигурят работни места и да не се налага кметът на общината се превръща в работодател на голяма част от хората на територията на общината. Проблемите на хората трябва да бъдат решени. То, ако аз нямах подкрепата на моето семейство, нямаше как днес да съм тук. Семейството за мен е най-важната единица, откъдето започва всичко. Първо, на всички жители на община Ветово мога да пожелая весели коледни и новогодишни празници. Казвам се Данаил Орданов, на 45 години съм, семеен и съм кмет на община Суворово. Град Суворово за мен е всичко. Не само град, но и община Суворово. Суворово е около 5000 човека, а цялата община е 7500. От Варна сме на около 30 км, с община Девня сме на 12 км. На територията на нашия град голяма част работи при в земеделието, друга имаме търговски магазини, захранителни стоки, заведения, строителни магазини също така. Но нас не спасява, че сме близо до Варна и до Девня, до заводите. Мисля, че работим добре в екип, едно 90% от администрацията остана. Изключително трудно ми беше, но смятам, че се справихме. Когато седнах на този стол, чувството беше, че ме чака голяма отговорност, много натовареност. Моите родители искаха да бъда отговорен човек, да се държа на принципите, да устоявам, и това е резултат. За мен хората в общината са всичко и аз ще дам всичко от себе си, за да може те да се чувстват по-добре, да живеят по-добре. Основното е да се привлекат повече инвеститори. С местния бизнес работим изключително добре. Нямаме населено място, което да не се развива читалищна дейност. Един кмет трябва да отговаря на първо място уважение към хората, трудолюбие, дисциплина, търпимост, да благодаря на населението на нашата община на първо място здраве, да бъдат търпеливи, да им благодаря, че спазват мерките, да сме отново заедно и заедно ще успеем. Надежда имам, пожелавам здраве. Ще ви представим една баница, която правят в Суворово, на която суворовци казват кавърма. Характерното за нея е, че тя се прави с подсирено мляко. На времето са се използвали, разбира се, домашни точени кури, които, за съжаление, днес трудно ще приготвим. Затова използваме готови, тъй като са леко твърдички и потапяме много набързо в вода, олио и сол. Набираме курите в тавичката по този начин. Оформим баницата. Предварително сме загряли до телесна температура 37 градуса прясно мляко. Характерното е, че трябва да подсирим. Добре е прясното мляко да е домашно, защото купешките млека понякога не се подсирват. С мая засираме млякото, то да се сгъсти от подсирването и да го използваме като заливка.
Тази баница се прави само с едно яйчице. Можем да нарежем краве маслоце, което да сложим на парченца върху баницата, за да стане тя по-влажна. Вече подсиреното мляко смесваме с яйцето. Разбъркваме. И така приготвената баница поставяме в загрята фурна за около 30 минути. Суворово, това е моят град. България за мен е моята родина, това е моето място. Чувствам се като това е моя дом. Ситуацията, през която минава света и България, не е лесен. Аз смятам, че трябва да има дисциплина. Трябва да има ред, трябва да има правила, които да се спазват. Когато всички работим и знаем какво трябва да направим, нещата се получават. Гордея се. Гордея се, че съм кмет на Чепеларе. Град с много традиции. Град, който е дал много на България. Програмата, която бяхме заложили в управлението на община Чепеларе, аз съм убеден, че нещата се случат, защото от всяка тежка ситуация може да се направим необходимите извори, да не се разпиляваме, да работим малко стегнато, по-дисциплинирано, и съм убеден, че със всяка измината година Чепеларе ще бъде все по-добро място за живеене. Ще ми пожелая да са здрави, повече да общуват, за да може всички заедно, за да вървим напред. Всеки един от нас има своя потенциал в дадена област. Аз съм от човека, който трябва да събере тези хора, да им дам възможност да направят така, че всеки да се чувства значим в този град и да се гордеем, че живеем в този красив град с олимпийска шампионка, с носител на световна купа, с Радо Янков, с Дичо Петров, с видни личности, които са живели в нашата община. През изминалата 2021 година в община Бобов дол също беше под знака на ковида. Една болест, която не подмина и жителите на община Бобов дол. Това, което аз и моя екип сме правили, е да убеждаваме хората да се пазят. С общинското предприятие към община Бобов дол сме закупили тестове, с които им се правят тестове за наличие или липса на ковид. В училищата също са раздадени тестове. Но те са раздадени от държавата, не са раздадени от общината, където също се извършват такива проверки. И въпреки тежката пандемия, общинска администрация и община Бобов дол
не спря да работи. Извършиха се доста неща в община Бобов дол. Тази година по проект направихме 3 улици в град Бобов дол, в квартал Христо Ботев, с които съм много горда, така че те, откакто бяха построени тези улици, ним беше правен ремонт, докато сега им се направи цялостен ремонт, изцяло нов асфалт, изцяло нови тротуари и предстои да асфалтираме още 2 улици. Една улица в град Бобов дол и една улица в село Бабино. Така е по-добра визия на града и по-добър живот за хората. Както във всички общини, така и в нашата община имаше доста проблеми, но имаше и хубави неща. Така че община Бобов дол, въпреки всичко, не спря да работи. То искам хората, когато се върнат в община Бобов дол, да намират града и селата променени и да се върнат да живеят в нашата община. Въпреки че е COVID и не може да имат пишни тържества, които се правеха преди появата на COVID-а в община Бобов дол, направихме коледна украса, така че да повдигне настроението на хората, да се снимат, да се радват и да знаят, че предстоят едни хубави и светли празници. Използвам възможността на вашата телевизия да поздравя всички жители на община Бобов дол с настъпващата 2022 година, като им пожелавам късмет, здраве и много успехи. Поред мен не е толкова важно човек да бъде кмет. Това не е била детската ми мечта. Аз не мога да си представя как човек може да живее добре, ако всички около него живеят зле. И понеже аз съм зодия Близнаци, първо трябва да си леко луд. После трябва да си доста амбициозен. Трябва да имаш познания в доста области. За да си кмет, трябва да разбираш от строителство, от поръчки, от хиляди неща. Понеже аз съм отборен играч, трябва тим. И когато смениш само треньора, е хубаво тима да си остане в цялост. Ние сме в планински райони, тук за разлика от градските райони и градските общини, целта е да посадиш едно дърво, тук целта е обратното, да се преборим с природата, която си завзема обратно своето. Аз не съм си представил, че хората имат толкова много тегови и проблеми. И имаме основно училище и училище по туризъм. Туризма е гръбнака на местната економика. Ако дойдат хората, тук могат да посетят Новоселския манастир, който е запазил духа от това време. Намираме се на местността Кръста, по-точно в нейното подножие. Може да видите, Кръста е построена с дарения от местни хора и в нощно време самия кръст свети и е много приятно да се види от далечината кръста, който ние смятаме, че той ни пази. Не би го нарекал паметник, по-скоро символ, който напомня за събитията, които са се случили преди 140 и няколко години вече. Може би ще бъде странно за повечето хора, но на територията на община Прилци няма други етноси, освен българи. Всичко на този свят се постига с работа. Девизаме е, че няма невъзможни неща, има невъзможни хора. Априлци е люлката, където сме родени и където аз съм си обещал, че ще приключа моя път. По-красива от България няма. Това е действително самия факт. А смея да кажа, че ако, както се шегуваха на времето, че България е Швейцария на Балканите, то съвсем отговорно мога да кажа, че Априлци е Швейцария на България. Надявам се, че хората, които са гласували за мене, са видяли в мен нещо положително, вярват в мене и мисля, че няма да бъдат излъгани и предадени, да. Но пък не ме е страх от предизвикателствата, както казва Майкъл Джордан, когато срещнеш една висока стена, направи всичко възможно да я преодолееш. Ако е невъзможно, заобиколи и продължи напред. Обезлюдяването е болка на всички кметове на малки населени места, особено в покрайнините. Да задържа и малкото останали хора тук. По някакъв начин да им създам работа, препитание, за да могат да останат тук. Да задържа училището, детската градина, защото знаете, че едно село без училище и детска градина, то постепенно загива. Има 4 ферми. Една с овце, 3 с
крави, в Чупрене, в Долни Лом, в Средогрив с кравите, в Репляна е с овцете. Природата ни е уникална и е хубаво да, така да се поработи в тая насока за изграждане на една туристическа зона в нашия Балкан. Имаме резерват, който е много красив, имаме защитени територии, растения и животни, които са уникални за България. Имаме църкви във всяко село, като в селата Горни Лом и Върбово. Църквите са уникални. В Горни Лом църквата е 14 век, която е паметник на културата. В някои от църквите има стенописи, които са наистина уникални за България. Най-важно е диалога, контакта с хората. Това е да бъдат защитавани техните интереси. Според мен кметът трябва да бъде честен, открит и достъпен до всички хора. Трябва да има контакти с всички, да бъде близо до тях, да изслуша тяхната болка, тъга и мъка. Нека не правим довари, които да ни разделят помежду ни, нека да правим мостове, за да ни съединяват. Всичко за мен съществува една страна – България. Днес е специален ден за нас. Това е Петков ден, деня в който празнуваме цялата община Трън. Въпреки обстановката, която е към момента, все пак ние успяваме по някакъв начин да се справим с ситуацията. Организирали сме мероприятия за празника. Днес най-посещаваното ни място ще бъде скалния параклис, където ние днес сме тук с вас. Честит празник, Храмов, първата четвърт на 11 век. Тук все още не е било заселено. Селището се намирало по високите части на връха Руй, а някои от заселниците слизали да напояват стадата си. Така след време установяват контакт със светицата. Това, което можем да се похвалим, че сме направили, въпреки лошата обстановка, е започнали сме изграждането на много инфраструктурни обекти на територията на община Трън. Успяхме да подобрим условията в детската градина, приложихме мерки за енергийна ефективност на сградата, където децата да се чувстват по-комфортно, по-удобно. В училището също успяхме да облагородим средата и да могат най-малките ни възпитаници да усетят това, че има грижа за тях. За населението сме започнали реализацията на инфраструктурни обекти. Към момента сме успели да приключим някои от тях, въпреки че с доста трудности успяваме да се справим. Не сме спирали да работим, винаги сме били близо до хората, винаги сме оказвали помощ и подкрепа на тях. Надявам се и хората да оценят това, което правим и което за напред ще правим за тях. Пожелавам на всички да са живи и здрави, Света Петка да ни закриля и да продължим нататък с това, което сме планували за следващи периоди. Аз съм Катя Евтимова и представлявам кметство Обзор. Имам честа да представя нашите празници на града, които тази година са в рамките на 4 дни. Гостен Обзор ще имат възможността и удоволствието да се насладят на богата програма, която сме организирали съвместно с нашето читалище тук в Обзор. Това имаме кулинарен щанд на нашия град и на съставни селища на община Несебър, които също са приготвили тяхния сия. Ще открием паметник, посветен на загиналите жители на Обзор, дали живота си по време на Първата световна война, на Балканската и на Междусъюзническата война. Празника на града, свързан е с нашия храм, който се казва Свети Йоан Предтеча. На 24 юни е рождението на този светец. Това е свързано и с нашия празник. Връзката на Еньов ден на празника на града е с нашия храм. И се празнува тук на центъра. Ще изпълним така прекрасни танци, песни и надявам се това да хареса на нашите гости. Едно от нещата, на които в последно време наблягаме, е нашата национална идентичност. Изродихме се по един и по друг начин. Затова съвместно с читалище Изгрев полагаме неистово усилие от това да учим децата.
децата ни да познават националния бит и култура, да ги изграждаме като личности, да имат съзнание и да предават на поколението. We'll be right back.